Телевизия Европа започва предаването Свободна зона. Тази сутрин ще го започнем като своеобразно продължение на нещо, което вчера нашите зрители видяха чрез публикация от иранския електронен сайт Tehran Times, в която публикация е отразена информация от среща между заместник министри на външните работи на Ислямската република Иран и на Полша. Полският заместник външен министър гостува в Техеран и по време на тази среща иранската страна отправя критики към предстоящата на 13 и 14 февруари конференция за сигурност в Близки изток, която трябва да се проведе в Варшава. Критиката на Иран е, че техните опасения са, че в центъра на конференцията ще бъде разглеждан Иран като заплаха за сигурността. Иран съответно поставя този проблем. Поляците реагират както реагират. Вчера се подчертаваше, че са изразили несъгласие. Днес обаче това, което виждате, е от сайта на Гласът на Америка, където специално изявление на Държавния департамент, в което се казва, че предстоящата конференция за Близки изток няма за цел да демонизира или да сатанизира Иран. Тази информация е отразена в израелския вестник Израел Хералд. Освен всичко друго, тя може да бъде открита и в електронното издание Daily Star, което е ливанско издание. Можем да го видим след малко. Ето го. И то е общо взето същото заглавие. Вероятно е ползвана същата информация. Снимката е същата. Конференцията за Близки изток няма за цел да демонизира Иран. Във всички случаи това означава, че когато говорим за Близки изток и за неговата сигурност, дали ще бъде демонизиран, дали няма да бъде демонизиран, във всички случаи Иран, Ислямската република Иран, която, впрочем, нека да кажа, отбелязва 40 годишнина от своето създаване през февруари 1979 година, ще бъде в центъра на обсъжданията, както и да се погледне. Сега мой гост е колегата журналист и анализатор Мохамед Халаф. Казвам му, добре дошли. Добре забарали. Всъщност, от една страна Иран няма как да не бъде коментиран, от друга страна фактите на терен, това, което наблюдаваме и четем да се случва, почти всеки дневно вече информират, че Израел и подкрепени от Иран групировки, основно Хизбула, базирани в Дамаск на територията на Сирия, си разменят ракетни удари. Това няма как да не представлява дори вече не потенциална, а реална заплаха за сигурността. Нали така? Присъствието на Иран като фактор във всичките конфликти, въоръжени конфликти в Сирия, в Ирак, в Йемен, в Ливан, превръщането на Сирия в плацдарм срещу Израел, опитите на Иран. Всичко това дестабилизира ситуацията в Близкия изток и произвежда повече беженци. Защото това, което иска Иран, да има хегемония в региона и да предпостави на Съединените щати и западните партньори за демократизацията на този регион. И всички, които следят близкоисточната тема, ще се виждат каква роля играе Иран във всичките тези конфликти. Не може
Нали, трябва човек да бъде сляп, да не види ръката на Иран във всичко, колкото се случва. Иран опитва не само да има политическо и икономическо военно влияние срещу региона, но също да разпространяваше изме като диктрина в исляма, в сунитските общества. И това е фактически привлича противопоставяне на тези планове от сунитската общност в света. Това са държавите в региона, не само арабски държави, но и ислямските държави. И тук да не забравям отбелязвам, че Иран също се намесва активно в конфликта в Афганистан. То не е от сега. Даже и в процесите в Пакистан, в Чечения и в Кавказия. Навсякъде Иран има присъствие и то деструктивно присъствие. И... От кога обаче Иран трансформира ролята си в Афганистан в деструктивна роля? Защото помня период, аз самия бях част от една група, която посети Ислямската република през 2008 година, началото, ако не се лъжа, или 2007, не си спомням точно, но тогава беше период, когато Иран беше приобщен към една група, така наречена на шесте, които бяха част от обръч около Афганистан, който гарантираше сигурност. Така е. И Съединените щати негласно си партнираха с Иран тогава. Тогава, да. Тогава нямаше този явен съблъсък между Съединените щати и Иран. Но знаете, и дори не е тайна намесата на Иран в Афганистан, защото има там една етническа група, религиозна сектантска група, това са шиитите, хазара. И те се влизат там, чрез тази хазара, че да стават шиитската общност в Афганистан. В същото време те имаха добра координация и сътрудничество с президента, бившия президент на Афганистан Каразай. И не тайна също, че в момента, в който те подкрепиха идеологическият противник талибаните и го финансираха и въоръжаваха го като организация, направиха също помощи към официалната власт в Афганистан, която беше създадена от американската държава. Има много данни тогава и всеки може да се върне към интернет и да ги види, че самолети, ирански самолети каснали в Кабул, носили чували с валута, които са дали на сътрудниците на Каразай. Тъй, че тук има много неща, които прави Иран в различни точки на Близкия изток и като цяло в широкият Близкия изток. И това създава неприятни ситуации в сунитската общност и привлича съпротивата им като и ги подтиква Саудитска към Арабия... коалиции. Саудитска вижте... Арабия, като споменавате, да видим много интересно Араб Нюс, едно издание на Саудитска Арабия, как отразява видеообращението на Майк Помпео, отправено пред форума в Давос, в което той казва, това е изведено като заглавие, Съединените щати поощряват, подтикват създаване на коалиции срещу така злокобната роля на Иран. А,
аз тук искам да се върна към конференцията в Варшава. Значи, каква е декларацията? Какви са декларации да правят държавния секретар? Те са противоречиви. Те са противоречиви, да. Защото самата конференция се е направила точно срещу Иран. И по какъв начин да координира действията на различни държави в света и в европейските държави срещу Иран. Ето това, което показахме от Войс в Америка и това, което виждаме сега, няма нищо. Абсолютно, абсолютно. Аз искам тук да не забравям, да ви кажа, че аз видях някаква информация вчера, когато търсях в различни западни издания. Видях, че много малко, така ми направи впечатление, малка новина, че е имало среща преди няколко дни между представители на Европейския съюз и една иранска делегация, водена от заместник министъра на външните работи Еракчи. И там Еракчи отправил заплахи към Европейския съюз, че вече те просто дълго време ги чакат да вземат решение да противопоставят на санкциите на Съединените щати и те нищо в контекста на ядреното споразумение. Нали Съединените щати наложи санкции срещу Иран, и Европейския съюз не бяха съгласни с това и казаха, ще правят блокираща квота, които фактически те ще търсят начини за паралелно значи някакъв механизъм за преводи към иранските банки, които да преодолеят контрола на Съединените щати чрез SWIFT. И това до сега Европейския съюз не е в състояние да го направи, защото това трябва много време да минава, за да може да бъде готов. И няма да бъде работещо, защото механизмите, които световните финансови механизми в Съединените щати са много жестоки и строги. Тъй, че иранците вече губят търпение, защото различни фактори в управляващата там върхушка в Тахран вече признават за сериозността на икономическите финансовите проблеми в Иран и се очаква да има народен бунт срещу правителство, защото лишенията вече много са станали големи, безработицата много вече минава на границата, позволената граница и разпадна иранската валута. Не знам дали няма да се повтори ситуацията от времето, когато течаха последните месеци от управлението на Махмуд Ахмадинеджад, преди да спечели Хошам Рухани президентските избори. И тогава имаше финансови санкции срещу Иран, мощно обезценяване на иранската валута, безработица, криза, стачки и режима така и не паднал. Овладяха ситуацията. Те пак ще овладеят ситуацията. Те имат репресивен режим, е много силен. Имат достатъчно инструменти да противопоставят на всякакъв вид протест или бунт в страната. Ние видяхме началото на миналата година, януари, как имаше също такива бунтови срещу правителството и срещу режима на аятолаци, а те го потушиха жестоко. И не по-малко от това, което да прави Ахмадинеджад, когато 2009 година, когато имаше бунтовите срещу него. Много трудно може да се свалят аятолаците. Единствената възможност, която може да бъде постигната, това разцепление отвътре. Но много трудно в момента да се очаква това, защото Революционната гвардия, тя контролира абсолютно цялата ситуация. Възможно ли обаче този приличащ все повече на особен вид ракетна война между Израел и Иран, макар и за сега това да е подставената формация Хизбула, възможно ли е тя да доведе до дестабилизация на режима в Техеран, особено ако се разпали военната фаза на конфликта? Икономическите, финансовите проблеми на Иран са много сериозни и напред да дестабилизират ситуацията вътре. И всеки конфликт,
който може да възникне в Близкия изток, който Иран има намеса в него, това ще допълнително ще бъде дестабилизира вътрешната ситуация в Техран. Но искам да ви кажа, че Иран, както нали, знаете, Иран успя в последните 20 години да създаде една солидна военна база в Ливан, Хизбулла. Дори самата ливанска национална армия, тя в работи абсолютно цялата и под ръководството на Хизбулла. Затова израелците винаги, Нетаняху скоро, той заплашва и ливанската армия и казва, държавата Ливан, тя отговаря абсолютно 100% на действията на Хизбулла срещу Израел, тъй че ако всяко нападение от страната на Хизбулла към Израел, ние ще ударим целия Ливан, дори ливанската армия. И това, което правят Съединените щати с подпомагането, въоръжаването на ливанската армия, е много дразни израелците, тъй като те казват, че това фактически Хизбулла ще го използва срещу Израел в евентуална война, която ще бъде избухната в региона. Но ние знаем, че Иран, както успя да направи от Ливан плацдарм срещу Израел и от Газа в същото време вторият плацдарм срещу Израел, сега опитва Иран да направи от Сирия третия плацдарм и фактически срещу Израел. И това вече Израел ще бъде заобиколена от три места и ще бъде нападната от три места. Израел знае много добре, че тя може да се разправи и се оправи с Хизбулла и с Хамас. Но с присъствие от такова иранско присъствие в Сирия, това много трудно може да бъде контролирано. И затова те заклемеха няколко пъти вече. И Нетаняху казва, аз няма да позволя на Иран да се настани в Сирия. Да се настани в Сирия. Това и вчера го отбелязахме. Вижте вие каква игра има между Русия и Израел. Ето това е много важно. Защо когато Израел прави нападения срещу иранските и сирийските военни центрови в Дамаск и около Дамаск. Да. Защо не заработят S-400 или S-300, които те са инсталирани в Сирия? Защо не ги съдействат руснаците? Последното нападение, което беше буквално преди два дни, в понеделник, даже вчера, вчера сутринта рано, Израел удариха много обекти в Сирия до летището. И нямаше противодействие. Имаше, обаче това, което се обещава сирийската информационна служба, че те бяха свалени 30 ракети израелски. Това не е вярно. Израелците, аз четох вчера всички израелски вестници, те казват, даже подиграват с това, и казват, че това добре, дори да е така, значи целта беше ясна. Имаше една цел, която трябваше да предупредим. Иран праща един самолет натоварен с оръжие на Хизбулла и за това ние предупредихме и то посланието вече стигна до когото трябва в Техран, че друг път няма да бъде позволено друг самолет да касне на летището Дамаск. Между другото, ударите срещу инфраструктурата на летището Дамаск, нали, международно летище, бяха сериозни щети. Обаче сирийската и руската армия не го казват, но израелските вестници го съобщават. Да, между другото, това са много интересни симптоми, които обаче трябва да ги разчетем. Какво ни съобщават? Върви ли този регион към открита пълномащабна форма на сблъсък Израел-Иран или ще се локализира в това, което виждаме?
Ние, откакто беше създаден Иран преди 40 години, Ислямската република, извинявайте, ние забелязваме една стратегия на аятолаците и на Революционната гвардия. Те никога не влизат в директна война с никоя държава. Те използват... тогава с Ирак. 8 години. Това е друго. Значи, там войната беше в други условия, други причини. Тук имаме конфликт. Иран създаде конфликти в различни вътрешни конфликти, в различни арабски държави. Има вече вътрешни хора, вътрешни организации, финансирани и въоръжавани от Революционната гвардия и нейния отряд Ерусалим, Ал-Кудс. И там се ги използват в такива ситуации. Дали. Толкова за тази част. Сега новините по телевизия Европа и продължаваме нашия поглед и анализ за Близкия изток.